Здравейте! Радвам се, че гледате това видео. Вярвам, че това послание достига до вас в правилния момент, така че отворете сърцата си и умовете си, за да го приемете за своя живот. Също така се абонирайте за YouTube канала ни, за да може да следите всяка последна проповед. Харесайте това видео и го споделете с приятели, за да може и те да чуят това послание. И приятно гледане! Нека да бъдем първо в молитва. Небесни Отче, благодаря Ти за това време, в което Твоето Слово може да бъде споделено, и аз Ти благодаря, че тези думи са думи на живот и се моля да влизат в сърцата на моите брати и сестри, които да бъдат добра почва, за да могат тези думи на живот да родят Твоя вид живот, зои живот, изобилен живот, особено в посока на семейство. Халелуя! За да може, Господи, от семейството, служението, Господи, бизнеса, професията, реализацията и всички други неща, с които ние се занимаваме, заради които Ти, Господи, си ни призвал и поставил на тая земя във време точно като това, да бъдат изпълнени. И ние разчитаме, Господи, освен на семето, на Словото, посяно в нашите сърца, и на помощта на Святия Дух, да оживотвори това Слово, за да може то да стане наше ежедневие, Господи, в мислите ни, в думите ни, в действията ни, в името на Исус Христос казваме заедно. Амин. И така, започвам, понеже минаха 2 седмици и прескочихме една неделя с напомняне за това, което беше говорено. Ефесяни 1 глава, 4 стих говори за това, че ние сме създадени и сме избрани в Бога, заченати в Бога, още преди създаването на света. И всичко това е поради Неговата любов. Бог толкова ни възлюби, че преди да създаде видимия свят, което не е чак толкова много отдавна, преди 6000 години, да създаде небето и земята, Адам и Ева, алелуя, и този видим свят, в който ние се намираме да бъде сътворен, Бог всъщност сътвори нас в своето сърце в Христа. Амин. 2 Тимотей 1 глава също говори за това, но дърпа даже времето още по-напред. Който ни е спасил и призвал със своето призвание, и ние имаме този призив, не според нашите дела, а според своето намерение и според благодата, дадена нам в Христа Исуса, забележете тук, преди вечните времена. Аз обичам да казвам това и ще го кажа още веднъж. Божието Слово и Библията не използва просто някакви прилагателни, за да ни окружи още малко и да направи историята по-цветна и по-прекрасна и така да допълни някакви думи. Не всяка една дума има своето значение. Тя има божествена стойност и божествено предназначение, свръхестествено значение, и се казва, че ние не само сме сътворени в Божието сърце преди създаването на света, даже Бог е замислил нашето спасение, нашето призвание, халелуя, според своето свято намерение, дал е благодат, освен това отгоре, за да може наистина тези неща да не останат само намерения, но да бъдат изпълнени в реалност, и Той е замислял нашето съществуване още преди вечни времена. Дърпа границата още не просто преди 6000 години, но много, много повече преди това. И заедно казваме Амин. Нека да вдигнем ръце към небето и нека да кажем заедно: аз не съм случайно на тая земя. Аз съм сътворен в Божието сърце, в Христа, преди вечни времена. Алелуя за това. Нека да му ръкопляскаме. Вау! Ако Бог има толкова сериозен план за тебе, защото ти не си дошъл просто случайно и Бог сега вика, чакай, къде да го наместим този човек? Много често в нашия живот се случват неща, които някой път предизвикателства, проблеми, пък даже и някой път хубави неща, и ние се чудим къде да ги наместим, нали сега нещата, как да им намерим място. Но вижте, при Бога Той не е изненадан. Амен. Той има място за тебе, Той има предназначение за тебе, Той има конкретни неща за твоето съществуване. Халелуя!
които са много отдавна и неговия план е много точен, много прецизен. Халелуя! И това, което всъщност трябва да се случи, е чрез Словото и чрез Святия Дух наистина ние да разберем какъв е Божия план за нашия живот и да можем да си го живеем така, както Бог го очаква. И веднага ви свързвам. Когато Бог не сътворява, още от самото начало Той мисли за нас в семейство. Защо? Защото Бог не е родил семейство. Някой от вас да е дошъл в съществуване извън семейство? Не. Самия Господ Исус Христос, въпреки че Бог е всемогъщ, дойде в какво? В семейство. Семейството на един мъж и на една жена. Амин. Които се бяха обещали един на друг в любов. И аз обичам това да казвам в предбрачните консултации, когато съм правил преди или когато сега понякога се случва спонтанно. Най-важното нещо в предбрачните взаимоотношения е първо да бъде роден Исус. Защото когато първо е роден Исус в това взаимоотношение, тогава вече има това тройно въже. Мъжа, жената и Бог, самия Господ Исус Христос в тяхното взаимоотношение и вече на това тройно въже, на тая тройна основа, те могат да изградят своето семейство, своето служение, защото първо е семейството, след това служението. Исус Навин каза, аз и моя дом, аз и моето семейство, какво? Ще служим на Господа. Когато нашето семейство е нашата крепост, здраво установено, Исус е в нашето семейство, алелуя, както може да има буря, обаче лодката няма проблем, кораба няма проблем, ако какво? Исус е вътре. Когато Исус е вътре, всичко е наред. Така и в нашето семейство. Когато Исус е вътре, всичко е наред. Така и в семейството на Йосиф и Мария, още преди те да имаха секс помежду си, интимно взаимоотношение, Исус беше роден в техния живот и след това, оттам нататък, следващите им деца, които станаха успешни хора, успешни служители за Евангелието и това семейство беше мощно употребено, наистина всичко след това дойде на мястото си, защото Исус преди това беше. И вижте, преди да имаме семейство, преди един мъж и жена да застанат пред свещеник, пред служител, пред свидетели, които са кума и кумата, всъщност това са свидетелите, за които Исус говори, и да изповядат с вяра, в любов, един към друг, своите обещания за това, че те се вземат веднъж за винаги и ще се пазят, ще се обичат, ще се грижат един за друг. И преди да го направят пред служителите, пред свидетелите, пред цялото свято събрание, пред ангелите, алелуя, на небето и Господа на небето, първото нещо преди това в тяхните предбрачни взаимоотношения е да бъде роден Исус. Амин. Когато те са заедно, четат Божието слава заедно, молят се заедно, даже ходят на мисия заедно, правят нещо за Господа заедно, служат в тима на разпоредителите заедно, служат в хвалението заедно, служат в църквата заедно, независимо кой в какъв тим. Халелуя! Тогава това създава възможност на Исус да бъде роден в това взаимоотношение и тогава това взаимоотношение остава здраво, силно, яко, мощно до края на целия живот. И нека дадем на слава на Господа. Слава на Господа за това. Нещата, които аз ви говоря, са лични откровения. И даже някои от тези неща няма къде да ги чуете и по целия свят. Казвам ви честно, аз знам за какво става въпрос. И от 40 години следя какво има по света относно семейство. И съм закърмен с едни от най-силните поучения за семейство. Нашата сватба всъщност беше първата конференция в България за семейство. Нашата сватба беше 2500 човека в зала Универсиада. На Шипшенски проход поканихме и си казахме, трябва за семейството да бъде говорено повече в нашата страна България. И това беше 90-та година, веднага след комунизма. И това е било всъщност и водителството и мъдростта на Святия Дух, защото аз и до днес вярвам, че семейството е много, много важно нещо. И преди да започна даже църква, преди да започна библейско училище, което се случи след нашето библейско училище 91 година, аз реших, трябва да оставя някаква следа и това ще бъде конференция за семейството.
Няма просто се оженим в неделя, но ще правим конференция, петък, събота, неделя. Халелуя! Поканихме различни служители от служението на Ед Кол, Лиза Остин, дъщерята на Джон Остин, защото тя говореше в тяхното семейство в тяхното семейство като служители за семейството. Сега, когато бяхме в Америка, може би видяхте снимки с Джоел Остин, когато бяхме в Лейко Чърч. Наистина беше прекрасно да се припомним тези моменти, но това, което искам да се върна, ние направихме с пастор Габи цяла конференция, за да може хората да чуят за семейството, да разберат за семейството, защото това, което ви говоря и днес е наистина толкова важно, не просто поредна проповед, но това е част от нашия живот. И аз се радвам, че мога да ги споделя даже, защото има и хора днес, които казват: пастор Иван, ние виждаме, за съжаление, някой път децата на служители, прекрасни Божии хора и служители в България, отиват в света, имат дразги, един в една посока, други в друга посока. И трябва да ви кажа, че едно от големите благословения в нашия живот е, че нашите деца обичат Исус и самите те искат да служат на Бога. Това е най-важното нещо. Другото как се случва, в какъв начин, в какъв размер, на какво ниво са вече следващи неща. Но това е нещо, което наистина с пастор Габи считаме за успех. Даже сме благословени. Сега сме в такъв сезон, че сме 3 седмици фултайм дядо и баба. 3 внучета, ние сме изгледали 3 деца и ви казвам, връща се картинката след 25-30 години отново все едно в този момент с малки деца. Едното даже бебче. Прекрасен момент, даже за мен това е момент на откровение, защото аз виждам все повече неща в тях, които не съм могъл да видя в краткото време, когато сме по няколко часа или само по няколко дена. Примерно има някаква грижа за тях. Но сега виждам много повече и даже виждам за това как това е Божия план, за да може да се прилива тая връзка между поколенията. И аз съм ви говорил за поколенията. Едно от първите неща, които дявола се опитва да удари, както говорим днес за взаимоотношения, в семейство това е взаимоотношение в поколенията. Ако дявол разбие връзката между поколенията, то успява, ако не да унищожи, то до голяма степен да забави процеса на благословението и въобще Божията добра воля да става в живота на хората. И така дявола се опитва да удря между поколенията в едно семейство, между поколенията в тялото Христово, в църквата и вместо да има наследяване, вместо да има благодарност, вместо да има даже стъпване на рамената на предното поколение, започват някакви вражди, воюване и стават ужасни неща. Едно от ужасните неща, които стана в историята на Библията, и то е в историята на човечеството, беше война между поколенията, което всъщност е и като гражданска война. Израел никога не пострада от войните, които водеше с врагове. Защото ако вярващите Израел си е на мястото, даже имаше моменти, в които водят битка и няма нито един убит. Няма нито един поразен, защото Господ воюва за тях. Така ли е? Чели ли сте? Но най-голямо кръвопролитие стана в Израел, когато имаше война между Давид и Авесалом. Тази война вече не беше война с външен враг. Това беше братоубийствена война. И днес даже гражданските войни са много по-кръвопролитни, отколкото всяка друга война. И такава е войната в историята на Съединените американски щати. Когато близки народи воюват, става много по-ужасно и затова е толкова страшно и толкова неприятно войната в Украйна, която Русия е агресор в нея, защото руския и украинския народ за мен са били най-близките народи до сега. И се оказва, че двата най-близки народа, вместо братски да си помагат и един друг да стават по-силни, те воюват и се самоунищожават. И това, два силни народа, които толкова кръвопролитие става. И това е фактически дяволския кроеж, което той се опитва да направи. Аз искам да хваните, не ви говоря за политически неща, говоря ви за духовни неща, които са даже по-важни, защото те са в основата. И ако ние имаме това разбиране, да пазим взаимоотношенията в семейството, да пазим взаимоотношенията между поколенията, вау! Ние създаваме нещо невероятно. Между другото, без да съм го планувал, но пророчески
вярвам, че идва това, аз ще ви заведа на друго място и ще изляза от списъка на моите стихове, за да ви покажа важността по един библейски начин за това, което всъщност ви говоря сега. И как един от начините, по които може да определим дали нещо е важно, е как? Това са последните думи. Защото последните думи, това е всъщност най-силното завещание. Важни ли бяха последните думи на Исус? Какво каза Той най-накрая? Даде ми се цялата власт на небето и на земята. За това какво? Стойте вкъщи и се пазете. Не, идете и проповядвайте това Евангелие, това благовестие, тая добра вест, тая блага вест по цялата земя. И заедно казваме Амин. Нека ръкопляскаме на Исус за това. И какви са последните стихове на Стария Завет? Сещате ли се? Обърнете с мен Малахия, 4 глава и ще видите. Какво е важното? Духа на пророк Илия се казва в 5 и 6 стих. Вижте как завършва целият Стар Завет, на практика на цялото това великолепие, на цялото това величие, на цялото това изключително наследство, което ние имаме в тези книги на Стария Завет, пълни с мъдрост, пълни с божествен характер. Какво Бог най-накрая ни казва, ако ние сме хванали нещо от мъдростта, то е в тези два последни стиха. Ето, аз ще ви изпратя пророк Илия, преди да дойде какво? Великият и страшен ден на Господа, Господен. Това е времето, в което ние живеем сега даже. И той ще обърне сърцето на бащите към децата и сърцето на децата към бащите им, да не би да дойда и да поразя земята с проклятие. С други думи, ако има прекъсване между поколението, фактически това дава шанс на проклятието да дойде и да работи, да събаря, да унищожава, да държи в робство, да забавя, да въртиш гумите на празно, се едно си потънал в тинята, изхабил си целият резервоар и горивото и цялата трансмисия вече изгоряла и заминала. И много често това е живота на едно поколение, което няма връзка с предишното. Докато Божия план е не едно поколение да изхаби себе си просто за да отлепи на няколко метра напреде, но наистина да се възползва от това, което е било преди него. И когато става въпрос, не говоря само за 2 поколения. Божия план са винаги, аз съм ви говорил, колко поколения? 4. Много интересно е това. 4 поколения. Бог говори на Мойсей, като говори за Авраам, Исак и Яков, и Бог говори 1, 2, 3 Авраам, Исак и Яков на кои? На 4-то поколение, които са на Мойсей. Бог винаги прави връзка. Той ни казва, аз сега ще бъда Бог в вашето поколение. Не, аз казвам, аз съм Бог, който съм Бог Аврамов, Исаков, Яковов, това, което съм правил в техния живот. Отдайте внимание, закачете се за него, за да може вашето поколение да наследи обещанието. Амен. 2 Тимотей 2.2, много лесно се помни, 3 двойки. 2 Тимотей, 2 глава, 2 стих. Апостол Павел каза на Тимотей какво? Намери верни човеци, които да научат други човеци, това, което аз съм предал на тебе. Колко поколения? Павел, Тимотей, поколението, което Тимотей ще научи и поколението, което учениците на Тимотей ще научат. В Божия план винаги трябва да има минимум 4 поколения, които да се движат напред, и в това има невероятна сила. Представете си прадядо, дядо, баща и син. Казвам ви, такова нещо, дявола се страхува от това. Когато говорим за 120 години, ние не говорим просто за някакви числа. Бог го е казал, нали? Бог желае човешкия живот. Да, има толкова много условности, има толкова много неща в света, има толкова много войни, има толкова много катаклизми, всичките има толкова много болести. Всички тези неща всъщност не са продукт на Божията воля, те са продукт на непокорството на човека. Те са продукт в резултат на греха на човека, за това, че човека какво се отдели, той разруши взаимоотношението чрез своето непослушание между Бога и между себе си. И създаде пропаст, където това проклятие дойде и удари. Точно за това, за което говорим. И това трябва да не светне тая мъдрост, че дявола по същия начин днес се
опитва да дойде с проклятие и да удари, като създаде пропаст и разруха на връзката между поколенията, както беше между първото взаимоотношение, което въобще беше на земята, между Бог и между човека. И когато има добро взаимоотношение между Бог и човека, се очаква, че човеците могат да изградят добро взаимоотношение между себе си. Първо започва къде? В семейството и след това в служението, в бизнеса, и този модел, божествен фактически, може да бъде пренесен във всяко едно измерение на човека. И тогава и семейство, и служение, и бизнес са основани на едни и същи принципи. И това е божественият модел. Халелуя! Който ние трябва да видим. И вие трябва да видите себе си в него. Независимо от предизвикателствата, проблемите, както казах, всички тези неща в света, които се опитват да унищожат живота ни или да намалят дните ни на тая земя. Всъщност, най-важното нещо е да изпълним Божията воля на тая земя. Амин. Не точно колко дълго живееме, а да изпълним Божията воля. Но Бог има план да живееме дълго, защото Бог работи в семейство. Бог работи чрез семейство. И в семейството има нужда от те взаимоотношения. Халелуя! И на прадядото, и на дядото, и на бащата, и на сина. Амин. И аз говоря в мъжки род, обаче вие го вземате всички за себе си. Аз не пренебрегвам бабите. Бабите даже са по-голямо началство и от дядото. Нали, аз водя децата на градина, ма като ме питат нещо учителките, викам, ще питам бабата. И те викат, да, питайте първо началството и след това ще ни кажете, нали, какво да правим. Така е положението. Амин. Така че съкращавам нещата, но искам да видите всеки един от вас в тая картинка. И тук вижте, това е прекрасното нещо, че Бог не пренебрегва никой. Нито бащите, нито синовете. Амен. Бог не пренебрегва нито една страна. Когато става въпрос за семейство, Бог мисли за целия план, за абсолютно всичко свързано с него. И заедно казваме амин. Но наблегнах на тези неща, които са свързани в взаимоотношения и разбира се, взаимоотношения в семейството и след това взаимоотношенията се пренасят в църквата, в служението, в бизнеса и във всяко измерение на човешкия живот. И заедно казваме амин. Нека да кажем заедно божествено взаимоотношение. Връзка между поколенията е толкова важно за Господа и за мен. И заедно казваме амин. И така, аз не започнах с Битие, започнах с Ефесяни, започнах с Тимотей, защото те говорят даже преди основаването на земята, но когато говорим за семейство, разбира се, може да говорим и за началото, което е в Битие. Но припомняйки материала, преди да влезем в Битие, още ще говорим малко за тези изконни вечни неща. Миналия път започнахме около този, нали, така да се каже, светски празник, въпреки че Свети Валентин е един християнски герой, а не просто светски герой. Но може би света не разбира напълно любовта, когато говори за нея, но ние чрез Божието Слово може да разберем и за това Божието Слово, 1 Коринтияни 13 глава, казва и тъй остава тея трите, 13 стих, вяра, надежда и любов. Говорихме колко прекрасно, че това е символа на нашия град София, което означава божествена мъдрост, това име, затова и нашата църква се казва Християнски център София, Християнски център Божествена мъдрост, не просто защото е в този град, но защото и това е което фактически означава думичката София или София. Вяра, надежда и любов, но най-голямата от тях е любовта. Когато говорим за семейство, моменталното семейство, Божието семейство, взаимоотношенията между Бог и човека, взаимоотношенията между поколенията, основното нещо какво е? Любов. И това е невъзможно да се случи извън Бога, без Бога, защото на практика за Бог се казва, че има много атрибути, има много, това означава характерни черти, има много специфични неща, свързани с неговия характер и с неговите способности, възможности.
но когато Бог говори за любовта, Той не казва просто аз имам много любов, имам най-голямата любов и никой не може да ме надмине по любов. А какво се казва за Бог? Бог е любов. Самият Той е любов. И фактически любовта най-лесно може да бъде видяна. Какво е тя? Може да бъде разбрана. Какво всъщност означава, когато гледаме самия Бог. Амин. Неговите мисли, Неговите думи, Неговите действия. Халелуя. Всичко това фактически е любовта. Амин. Защото любовта не е само намеренията и мислите, любовта не е само думите, любовта не е само даже действията, любовта е всичко това съвкупно в едно, в цялостно едно. И заедно казваме Амин. Халелуя. Говорихме също, че в този продукт на любовта, наречен семейството, защото семейството е институция, която Бог създаде, първата институция, втората църквата, говорихме за това, но то също е и продукт на любов. Семейството е нещо уникално, то е родено от Бога, всъщност е родено от любовта, затова любовта е главното нещо в семейство. Затова още един стих ви казвам, аз си го бях написал на поканата, с която поканихме хората на конференция в зала Универсиада 90-та година, юли месец. Там основният стих беше две сърца в едно, Колосяни 3.14. Любовта, която не свързва съвършенно. Любовта, аз имах проповед преди 40 години тогава. Любовта е най-силното лепило. Даже така пита хората. Знаете ли кое е най-силното лепило? Тогава имаше едно канколит. Не знам дали съществува днес. Сега тези бързи лепила приличат сигурно на него. Нали? Дето двата пръста и не можеш да се ги отлепиш. Любовта е най-силното лепило, защото тя така залепя един мъж и една жена, че те стават какво? Едно. Те вече не са двама, но са даже една плът. Това е свръхестественото лепило на Бога, което не просто залепя, а направо съединява в едно. Слава на Бога за това. Нека да ръкопляскаме на Господа. И ето, семейството е родено, продукт на любовта, затова то е най-естествено да ходи в любовта, затова Бог очаква семейството да бъде трамплин, да бъде платформа, както сега, примерно, американския флот предвижи Джералд Форд и Абрахам Линкълн, най-големите самолетоносачи, с които разполага в Средиземно море. Какво те самолетоносачи, те носят и самолети, носят разни други неща, които те са все едно цял град, цяла държава, цяло нещо, което може да съществува, където и да се намира и да оперира. И всъщност едва ли някой даже може да го заплаши, но то може да контролира цялата ситуация. Това е което Бог вижда във всяко едно семейство. Това е огромна сила за Бога. Едно семейство не е просто две влюбени птички, колко ние сме щастливи, ще си гугукаме тук в нашото сладко гнездо. Това е също много романтична картина и е прекрасна и Бог има за предмейство, за семейство. Да не ме разбирате. Даже аз съм казал, когато аз съм с любовта на живота ми, моята жена, даже и в хралупа да живея, аз ще бъда абсолютно щастлив и го имам буквално предвид, съм си го представил, даже съм го сънувал как живееме в хралупата на едно дърво, как така сме изгладили стените, гушкаме се заедно и ми е толкова хубаво и нищо друго може да не ме интересува. Казвам ви, това е достатъчно за мене. И толкова ще ми бъде приятно и толкова хубаво, незаменимо. Да, Бог има тая романтика, Бог има това нещо прекрасно за семейство, но семейство може да бъде и невероятна сила. Представете ли си? Като такъв самолетоносач или такава платформа, казваме в духа, даже самолетоносача е малка единица. Семейството е огромна сила, брата и сестри. Огромна Божия сила. Семейство може да освободи силата на Бога. Затова то е институция божествена на тая земя. Не просто, защото Бог създаде двама човека, много да им бъде хубаво, но двама човека, освен да им бъде много хубаво, те да могат да владеят, да управляват и да господстват на цялата земя. Това е което е семейство. Амин. И ние прочетахме, че когато семейството живее, съществува в любов, ражда деца, ние говорихме за това, че Божия план беше, когато дявола имаше план да унищожи света.
И чрез непокорството той започна този процес, разбивайки взаимоотношенията, връзката между Бог и човека. Обаче Бог, какъв беше неговия отговор? Антидота на отровата на дявола. Ще се роди, какво? Ще се роди не някакво необикновено чудо и сега ще видите един супергерой. Всъщност едно дете е най-големия супергерой, от който Земята има нужда. Не Спайдермен, не Супермен, не какви бяха другите, всякакви най-различни, а едно дете. Едно дете е носител на това пророчество, което Бог изговори както за Исус, така и за всяко едно дете на тая земя. Защото започва да изпълнява божествения план още на битие. Исаия само го оживотвори за нас и аз искам да ви го прочита. Исаия отново, 6 глава, заслужава си. 9 глава, извинявайте, да прочетем това. Защото не се роди дете, син не се даде и управлението ще бъде на рамото му и името му ще бъде чудесен, великолепен, което означава свръхестествен, съветник, Бог могъщ, който е пълен със съвет, с мъдрост, който е пълен с мощ, отец на вечността, княз на мира. И забележете сега 7 стих, управлението му. Това не са само някакви прилагателни и някакви декларации за някакво великолепие. В това има реално изпълнение. Тук ли сте? И това е Божието Слово. Управлението му и мирът му непрестанно, алелуя, слава на Господа за това, непрестанно ще се увеличават на Давидовия престол и на неговото царство, за да го утвърди и поддържа чрез правосъдие и чрез правда от сега и до века. Ревността на Господа на силите ще извърши това. Хора, вземете с този стих за себе си. Вие сте едно дете, родено в семейство, едно дете, за което Бог е имал план още преди създаването на света. Представете ли си? Дигни ръка към небето и кажи: благодаря ти, Боже, че аз съм твоето дете, родено на тая земя, да изпълня твоя план. Точно сега, във време и място като това. Слава на Бога за това. Нека да му ръкопляскаме, нека да му дадем слава. Вау, толкова си прекрасен, чудно създаден, поставен в семейство и след това поставен в семейство, за да създаваш семейство, за да продължиш, халелуя, добрата традиция, доброто наследство на семейството. И особено е толкова прекрасно, когато някой прекръсне връзката на проклятието, свържи се с Бога, неговите взаимоотношения са възстановени с Бога и той започва чрез своя живот и семейство да бъде тая сфера на влияние. Не знам дали ще отидем там, може да има нужда и от трета част, но в Деяния на апостолите 6 глава началника на затвора пита: какво да направя, за да се спася? И Павел му отговори. Това беше вече изпълнение на мисията, която той получи в Троас. Видението вече се намира в Филипи. Повярвай, амен, в Господа Исуса Христа. Има ли вярващи в Исуса Христа? И ще се спасиш ти и целият ти дом. Вау, това е прекрасно обещание. Амен. Прекрасно обещание, на което да стъпим. И аз искам това обещание да го активираме сега, когато всеки един идва за Господната трапеза напреде. Искам да е по-рано, за да няма нито един да я пропусне. Да завършим по-рано, макар и с по-кратка проповед, за да може наистина, когато вие идвате напред и вземете от тая Господна трапеза, да знаете, вие възстановявате, вие обновявате, вие апдейтвате вашата връзка с Господа. Да, тя е започнала отдавна и е сериозна и силна, но има нужда от апгрейд, има нужда от апдейт. Така ли е? Има нужда от свежа, халелуя, тръпка в нашето взаимоотношение, така че когато дойдете, вземете сега от хляба и от чашата и заедно след това вземем. Нека това да бъде отново едно припомняне на това взаимоотношение, което е било възстановено. И за благословението поради това, което ще дойде върху всички хора около вас. Може все още някой да има неспасени майки и бащи, неспасени баби и дядовци. Може да има неспасени деца, неспасени роднини. Аз ви окуражавам, противодейте вярата си не само на моменталното, но и на по-широкото семейство. Те хора, роднини, които са с вас. Трябва да ви кажа, че когато аз бях на 20, започнах да се моля не само за моите роднини, но и за тези, които са женени. Защото моя братчет, аз много го обичах.
първи братовчеди, всякакви други братовчетки, но когато започнаха да се женят, даже и когато се оженят за невярващ човек, защото имаш такива ситуации, на мен все едно в първи момент ми беше тъжно, вау, какво става, какво случва. След това си викам, Господи, аз започвам се моля за този човек. И ние започнахме да виждаме, даже хора прибавени от други, неспасени семейства, противници на Бога даже, които въобще не може да не са вярвали с Бога, които и те започнаха да се спасяват. И ви казвам, този стих работи, аз съм го видял не само за моето моментално семейство, видял съм го за широкото семейство. Амен. И съм го видял, че не само могат да бъдат спасени, но могат да стават даже и служители на Бога. И това, което дяволът се опитвал да разруши, защото имало разводи, имало е неприятности, имало е някой път голяма битка, но въпреки това, Бог даже се едно от пепелта, халелуя, може да възкреси нещо красиво, нещо толкова прекрасно и тези хора вместо да бъдат ударени, съкрушени и да бъдат нещастници цял живот, стават великолепни служители на Господа. И заедно казваме амин, защото в това е всъщност Божия план. Алелуя. Когато говорим за семейство, ние не се гордееме. Когато говорим за семейство, ние не прокарваме някаква човешка идея или агенда. Всъщност, това е дизайна на Бога. Амен. Бог го направи така. Алелуя. И аз искам да ви заведа преди да излезем напред за Господната трапеза и в Битие. Нека да говорим малко за това. Няколко стиха преди да вземем Господната трапеза. И Бог създаде, 1 глава, 27 стих чета. И Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде. Мъж и жена ги създаде. И Бог ги благослови и рече им Бог: плодете се и се размножавайте, напълнете земята и я обладайте и я владейте над морските риби, над въздушните птици и над всяко живо същество, което се движи по земята. И Бог рече, вижте, когато Бог изговори нещо, какво всъщност става? Словото носи самия авторитет на Бога, защото Бог е издигнал Словото над името си даже. Бог казва, моите думи всъщност стоят над моето име, над това, което аз съм. Те са толкова важни. И това е трика на дявола, защото когато някой човек говори някакви думи, когато той лъже или мами и политически говори и разни други неща, обезличава стойността на думите и ние започваме да си мислим, а думите всъщност нямат значение. Не, истината е, че думите имат голямо значение и нека наистина да мислим за това какво думите представляват не от политиците или хората около нас, а от нашия небесен баща. И когато Бог рече нещо, когато Бог каже нещо, когато Бог освободи някакво слово, това за Него е крайна власт. И заедно казваме амин. И Бог рече, каза, освободи това слово. Вижте, дава ви се всяка семеносна трева, която е по лицето на земята. И всички тези неща, няма да ги четем сега, просто бързам, искам да ви помоля да прочетете до края на главата, даже прочетете цялата 1, 2, 3 глава, за да може да оживеят тези неща за вас. И заедно казваме амин. Халелуя! Така че това, което Бог имаше предвид като семейство, когато създаде семейство, Той каза, нека го създадем по нашия образ и по нашето какво? Подобие. Бог говорише в множествено число. Бог е всемогъщ, но Бог ни каза, ай сега, чакайте, спрете се всички за малко в цялата вселена, вижте аз какво ще направя. И понякога ние сме имали проблеми с някои от служителите в църквата, когато започнат да говорят твърде много аз. И като направя забележка на някои, имали сме и ситуации, се тръгват, нали? Защото аз така, аз онака. А това, което аз съм се научил от Библията е да говорим множествено число. Ние, Бог казва, нека ние създадем човека. Заедно, амен, по нашия образ и подобие. И точно това говори за началото, за оригинала на семейство. Защото в семейство най-голямата победа, която печелим, е срещу егоизма. Защото когато става въпрос за семейство, е не какво аз ще получа, а какво аз ще дам. Аз искам да посветя себе си изцяло на другия човек. И когато това е отношението искрено и лично на мъже и на жената един към друг, тогава любовта влиза в действие, свързва съвършено и става институцията,
която е не само непобедима, но институция, която наистина може да представлява Бога и да показва Неговата приливаща мярка във всяко отношение на тая земя. И заедно казваме амин на това. Вярвам, че това видео ви е харесало и ви е благословил. Може да влезете в нашия YouTube канал Christian Center София, където ще намерите нашите последни проповеди. Не забравяйте да се абонирате, да харесате това видео и да го споделите с вашите близки, за да можете също да бъдат благословени.